Здравейте! Приключи регистрацията за изборите на 27 октомври. Кои са хората, които ще се борят за политическите места? Това е една от темите в предаването. Вие сте с директно излъчваме на частотите на Радио България ОНР. Ето още от темите. Дни преди началото на предизборната кампания. С какви листи влизат формациите в битката? Какво ще е отражението на тежките партийни разделения върху нагласите на избирателите? И път без изход ли ще се окаже и този вод? Анализ на политолога от Тренд Димитър Ганев. И още. Етнографският музей Неоткрито Етера е домакин на престижни награди за музеи. Какви са основните изисквания в борбата за специалните признания? Гост бившият министър на културата на Словения Андрея Рихтер. След 3 дни започва поредната предизборна кампания. Преди поредните предсрочни избори вече е ясно, че нов играч на политическата сцена няма да има, а единственото различно ще е разделението в ДПС. Такава ли е българската политическа почва? Така започваме разговора с Димитър Ганев от Тренд. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Ползвам това и като метафора към книгата ви, която дава, между другото, доста отправки към ситуацията, в която живеем в момента, въпреки динамичността на процесите, които виждаме в последните няколко месеца. Но метафорично, какво роди българската политическа почва за последните години? Включително изненадите напоследък. Българската политическа почва ражда растения, които като че ли в последните няколко години са болни. И част от тях няма да намерят лекарство за своето излекуване. И по всяка вероятност в следващите години българската политическа почва, да продължим с метафората, вероятно ще роди нови растения. Нови растения и ландшафта, политическия ландшафт, няма да изглежда много подобно само до няколко години. Не казвам, че на тези избори ще видим някаква, кой знае колко сериозна промяна. Съотношението на силите и структурата на вота, общо взето, ще бъде сходна. Да, разбира се, Движението за права и свободи ще бъде с представена през две формации. Да, разбира се, може да има нова играча на сцената, но... Това не... за две формации имаше и за БСП преди. Има няма две седмици. Да, но това не променя цялостната картина, която е огромно натрупано хронично недоверие към всички политически играчи по терена в момента. Казвате в книгата си, че нещо ще трябва да се промени. Говорите в тия страници вътре за прехода и последните 35 години. Какво не научиха българските политици? Аз съм се опитал общо взето така да направя по-широк поглед към последните даже 146 години, да кажем след освобождението. И самата тази метафора започвата е, да окажем така, създадените през вековете пластове, които формират определени възгледи на глас и светоглед. Струваме се, че част от причината, от причините за тази доста бърза смяна на елитите в последните 35 години, трансформации на партийната система буквално през няколко години, навлизането на огромни нови субекти, които бързо падат като доверие, е следствие до голяма степен от факта, че тези субекти не се вкореняват вътре в почвата. Общо взето ползват някаква конюнктурна вълна, бързи популистски послания, които ги изстрелват заради липсата на доверие в статуквото, каквото и да е то към момента, без обаче това нещо се вкорени по някакъв начин в политическата почва. И типично за България идентифицираме властта само с един човек. Дори да направим някаква препратка за последните 20-30 години... Не може да направим препратка в последните 1300. Да, всъщност сте прав. Така е. Именно, защото просто дали ще го наречем хан, султан, княз, цар, генерален секретар на партията или министър-председател. Просто това е част от нашето политическо мислене. В смисъл да мислим за политиката през личности, което роди няколко меси в последните няколко десетилетия. И пак търсим нов ли? Вижте, аз смятам, че този месиански модел в страната малко и много ерозира в последните няколко години. Защото имаше кандидати за нови месии. Това бяха господин Трифонов и господин Петков и Василев през 2021 година.
И те, бидейки първа политическа сила, все пак имаха между 600 и 700 хиляди гласа, докато Сакскобургготски и Борисов през 2001-2009 година имаха 2 милиона, съответно и 1 милион и 700 хиляди. Но ама това не означава... Ама активността беше друга. Моля? И активността за гласуване беше друга. Е, беше друга, разбира се, но все пак и в процентно съотношение, ако ги виждате, разликата е съществена между Сакскобургготски. Си представете, нали, това са все пак 120 обаче, мандата тогава. Добре, хубаво, давате ми за пример Сакскобургготски. Ето какво има от НДСВ в момента? Нула. Нула. Значи какво? Някакъв модел, който съществува един мандат, два, след като изчезва. Да, изчезва. Да, защото общо взето тези избиратели, които аз идентифицирам в книгата четири политически субкултури, които възпроизвеждат определени партии, а са етно-религиозната, националистическата, социалистическата, т.е. червената и етно-религиозната, т.е. демократичната и четвъртата. Но тези, които са отговорни за този тип феномени, като Сакскобургготски, като Борисов, по-скоро една друга група, наричаме масова политическа култура и всъщност възхода на ГЕРБ през 2009 година идва именно на базата на разочарованието от НДСВ и този електорат, който го е гласувал 2001 година. Добре, но масовото разочарование сега, отрицателния вод, негативния вод, наказателния, всичко това в какво ще се изрази? Той се изразява... В негласуване. Точно така. Изразява се вече няколко години. Нищо. Ами произвежда, напротив, произвежда много ниско легитимно народно събрание и евентуално, ако има въобще правителство след тези избори, ще произведе правителство, което са с ниска легитимност. Защото, вижте, на последните избори гласуваха рекордно малък брой. Сигурно ще кажем, че отново е рекордно малък, т.е. ще бием и предишния рекорд. Ами, вижте какво ще се получи, ако бием предишния рекорд. На последните избори имахме 2 милиона и 200 хиляди явили се пред урните. Сега, ако падне, ще имаме около 2 милиона. 2 милиона, 2 милиона и нещо. Представете си, парламентарно представените партии ще бъдат съставени... Прага за влизане ще е много по-нисък. Не само. Първо. Около 1 милион и 800 хиляди души, примерно, защото ще има хора, които ще са гласували за непредставени партии. И недействителни бюлетини ще да. Има също доста. Представете си, 1 милион и 700, 1 милион и 800 българи ще са гласували за парламентарно представени партии. Първо, това ще бъде най-ниско легитимния парламент въобще от 35-годишната на история. И второ, ако се състави кабинет, той ще се състави от мнозинство, което е да кажем 130, 135 мандата и така нататък. Кое ще е това мнозинство? Което означава, как го виждате? Което означава, че това правителство ще легне на основа, която е под 1 милион гласа. Така, това е ясно. Но то ще изглежда като какво? Като това, което бяха направили Продължаваме промяната заедно с БСП и Има такъв народ? Или то ще изглежда като сглобката, ама с нещо друго към нея? Ще ви кажа точно как, ако понеже тръгнахте в сравнения, ще изглежда точно така, както би могло да изглежда точно така, както изглеждаше преди 10 години. Чисто бакалска сметка ли ще правим? Преди 10 години ГЕРБ и Реформаторския блок сключиха коалиционно споразумение. Сега от Реформаторския блок какво има? ППДБ е Реформаторския блок. Да. Това е пряк политически наследник на Реформаторския блок. Същите хора, които гласуваха за Реформаторския блок 14-та година, днес подкрепят Продължаваме промяната Демократична България. Тогава ГЕРБ и Реформаторския блок сключиха коалиционно споразумение, излъчиха втория кабинет на Борисов с споразумение за подкрепа от тогавашния Патриотичен фронт, така който беше, НФСБ и ВМРО, и от АБВ. Сега това, което изглежда като, ако ме питате да ме, дори почти единствено възможно, а другото е вече доста екстравагантни варианти. Това би могло да бъде коалиционно споразумение между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България като основа на кабинета. Но до сега тези две партии можеха много отдавна да имат коалиционно споразумение. Видимо нещо става там, за да не се подпише такъв документ. Нали? Заради това се провалиха и преговорите. С подкрепата на още една или две формации. Кои? Сега. БСП просто Продължаваме промяната Демократична България вече е справена в ситуация и ГЕРБ до голяма степен да са напълно ясно, че този формат на някаква форма на сътрудничество между двете формации е напълно безалтернативен. Тоест, ако там се разруши диалога или не се построят някакви мостове след изборите и се отиде пак на изборите,
пак на нови избори, тогава щетата и за ГЕРБ, и за Продължаваме промяната Демократична България ще бъде колосална. Дали обаче щетата за Продължаваме промяната Демократична България няма да е по-голяма, ако се състави с Глобка 2? Ами да, обаче каква е... Няма альтернатива. Пак казвам, в смисъл, ако отидат на изборите и двете формации ще паднат от резултата си, който ще получат на 27 октомври, който вероятно ще бъде най-слабия въобще за последните някои избори на двете формации. Тоест, или удължаваш тенденцията на спад и нов етап в спада си отбелязваш, или просто сключваш коалиционно споразумение и се надяваш през управленски действия, нали, да завоюваш нова подкрепа. Сега... Чувам напоследък, вероятно и вие, отново се повдига темата за мажоритарното гласуване. Така беше пуснато, не знам експериментално или не. Идеята да приложим гръцкия модел с бонус към този, който победителя печели изборите, да. Идват ли големи промени в реформата на политическата система, в начина на гласуване, в начина на избиране, въобще във всичко това? Ако казваме, че този модел на гласуване е изчерпан. Вижте, той не е изчерпан. Изчерпани са играчите, възможностите да, на играчите да конструират някакъв по-скоро стабилен кабинет за повече от една година. Ние не сме имали такъв кабинет от 4 години. Няма и опит за... Не беше направен и кой знае колко сериозен опит да се конструира такъв по-стабилен кабинет. В смисъл, и двата редовни кабинета, които бяха на Кирил Петков и на Николай Денков, общо взето издържаха за по-малко от една година. Сега, от тук нататък вариантите, които се предлагат като мажоритарна система и гръцки модел, който дава бонус на първия, се опитват изкуствено да родят мнозинство. Сега, аз не казвам, че това не е възможно. Да, възможно е да се случи, само че представете следното. Бонус за първия или мажоритарен елемент, тогава просто ще произведете от ГЕРБ, който, да кажем, на последните избори има 60 няколко народни представители, просто от 60 няколко ще възпроизведете ГЕРБ на около 120. Или там с гръцкия модел, примерно бонус няколко десетки депутати, примерно 110. Добре, легитимността на това управление ще се подобри ли? Това е едно доста добро мнозинство, обаче. Да, обаче за него ще се гласували точно толкова хора, колко ще гласуват и в пропорционална избирателна система. Това крие големи рискове. Между другото, ГЕРБ може да го предлага това нещо, защото виждат, примерно, определена изгода за тях евентуална, но това е нож с две острията. Утре може да се яви нов субект, както между другото Продължаваме промяната. Никой не предполагаше, че през ноември ще бъде първа политическа сила. Така може да се роди формация, която буквално след няколко месеца да бъде първа политическа сила и тогава с 600 000 гласа, например, бидейки първа политическа сила с 600 000 гласа, да има абсолютно мнозинство. Тогава проблема на тази система, тя е отречена. Тя стои само в англосаксонския свят. В континентална Европа са минали изцяло на, с някои изключения, където има смесен модел, са минали изцяло на пропорционално представителство и на пропорционална избирателна система, защото тя е по-справедливата от гледна точка на представителство в законодателния орган. Добре, като казвате нов играч обаче, виждате ли нещо да се задава на хоризонта? Голямо не. Но има пространство, да го кажем така, поле. Е доста вакуум, да. Видимо е, който е от, може би, вече над 1 милион гласа. Казвам 1 милион гласа, защото ако видите средната избирателна активност в страната за последните 25 години, ще видите, че това става дума за около 3 милиона и половина гласуващи. На последните избори 2 милиона и 200. Айде, има намаление, разбира се, на населението и съответно свиване на избирателния списък, но въпреки това, което означава, че 1 милион души по принцип гласуват, но на последните някои избори си стоят вкъщи. Си стоят вкъщи, да. Ако им се предложи политическа алтернатива, смислена, много е вероятно този вакуум да бъде това запълнен. Проект... Може да не от една сила, може да от няколко. Това проекта на президента ли може да изпоредва? Проекта на президента може да мобилизира част от тези избиратели със сигурност, но при едно условие, че той е отпред. Смятате ли, че няма да се получи така? Ами, това означава, че той трябва да напусне президентския пост. Ако говорим за избори през пролетта или по принцип? За всеки едни избори, които са преди януари 2027 година. Да. Това... А сега да говорим
за, за някакви хипотези с вас 2027 година, след като аз не мога след две седмици да ви кажа какво ще се случи. Да, да. Общо взето разбирам какво ми казвате, но... Трудно е решението да следиш от президентския пост по време на мандата. И то в ситуация, в която... Най-малко. Той имаше такива възможности. Да се прецени дали такъв проект сега ще има успех. Точно така, да. Смятате ли, че по някакъв начин езика, посланията, начина по който политиците се държат, поведението има, как да кажа, намира своето отражение в резултата? Понеже говорите и за това в книгата. И как може да няма? Разбира се, че има. И това се е виждало през тези 35 години съвършено ясно. Този, който успее общо взето най-добре да говори, да артикулира актуалните проблеми, да успява да напипа интересите на, най- на най-широки социални групи, чист политически маркетинг, в този смисъл. Разбира се, че печели, но не, но не това е всичко. Не това е всичко. Защото някой може да го прави много добре, може много точни послания да има, но в личността му да няма доверие. А както стана дума с вас в разговора, при нас винаги мисленето е през личността. И в случая дори и не най-добрите, не най-добрите послания да има, да не се държи по най-добрия начин, но ако личността, в личността има доверие, то това със сигурност ще даде огромен бонус. Само си припомнете, има такъв народ, стана първа политическа сила в страната, без да са изразили едно послание. Помните ли, те не ходиха по медиите? Спомням си много добре. Господин Трифонов не се... И бяха готови с правителство много преди необходимия момент. И в крайна сметка те успяха без нито една дума буквално да спечелят изборите. Затова казвам, нали? Да, комуникацията е важна, но не е всичко. Което означава, че в тази кампания политиците трябва да потърсят друг подход ли? Ами, реферирам по някакъв начин на аз не мисля, че това, сегашните... което видяхме като резултат на величие от ролята на социалните мрежи. Това с величие говори съвършено ясно за огромното търсене на политическа алтернатива. Защото една партия просто избоя за седмици буквално и стана парламентарно представена, без дори да има участие в традиционните национални медии в страната. И то само от алтернативните комуникационни канали. Може ли това да се случи сега? Да, възможно е. Има кандидати за такива в момента също. Нали? Но пак казвам, сред познатите ни партии няма възможност, няма и време да се излезе отвъд традиционните гласоподаватели, отвъд така наречените твърди ядра. И затова ние се свиваме до доста ниско господаване, защото партия не могат да излязат от тези твърди ядра. Те не могат просто да спечелят тяхната симпатия. Да, интересно ще бъде, може би, на тази кампания. Никой от нас не си представяше, че ще видим разделено ДПС или подобни явления. Интересни ще са и предизборните дебати, ако има такива, и резултата, който ще видим на 27 вечерта. Благодаря ви много за участието. Благодаря за поканата. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. Етнографският музей на Открито Етера е домакин на престижни награди за музеи. Какви са основните изисквания в борбата за специалните признания? Гост – бившият министър на културата на Словения Андрея Рихтер.